Не го виждате колко е голям, но това е подарък специално за вас. И ние сме пратениците на Коледа. Вляда и помолим и само искам да отворя малко, така къде да го сложа. Това е една питка. Това е месо за готвене свинско. Трябва да го приготвите бързо, защото има срок. Има кашкавал, има сирене, това е гирлян. Има коледна картичка от Holiday Heroes. Това е лютеница. Дай да отворим бомбоните да го Няма нужда да ни черпате, защото ние има много работа още и трябва Айде, да посетиме. Айде, влезте сега, влезте. Има штолин. Ей, голяма изненада ни направихте. Бъдете много щастливи по-своему. Едно такова коледно вълшебство е нещо, което наистина вярвам, че ще промени живота и на дечицата, които срещнахме в кампанията и с които участваме в тази кампания.